Вижка смешта. Добър ден. Добър ден. Един репортаж с Иван Николов Потния, Чичо. Добър ден. Добър ден. Мирише ти така. Много. Обичаш ли Ана Баракова? На времето ходех с нея и изядах задника. Много да обичам. Аз я Аз се обичам. ще улизя космата да не изяда. Такова. Не се обичаш ли са? Никога. На 3 години един път. Кажи нещо за себе си. Ми какво да кажа, аз много мириша на обор, на лайна, обичам да лижа космати цепки. Но пламена не знае ли гумната? Знах и гумната. Няма върху, обичам да лижа цепката космата. Сливата. Радостина, какво ще кажеш за нея? Христова? Да. Тя е един бял зъб, който може да се го добре в цепката. Кажи за някой човек, дето нещо мисли. За някой, дето мислиш нещо. Кажи нещо. За мен си мога да кажа сега. Кажи. Много обичам да мириша на лайна. Много обичам миризмата на скъсани стари папи и оправи. Снимаш чешка. Отглеждаш ли гълби? Отглеждам гълби и живея при тях. Нямам свой дом. Изгоря ми къщата, продадах една котия зибек цигари. Армаган! Какви цигарки обичаш да пушиш? Роза, зибек или рамадан. На каква цена ги купуваш? 5 стотинки цигарата, левче пакет на 20 цигари. Уважаваш си ги. Най-много се уважавам тях. Кажи за бащичка нещо. Мога да го има в плешивото време. Нищо повече. Яни е секси шлифера, не? Най-големия. Ще го праскам в темето. Стига, дълго.